sound. Смесено с грибите и ми. Да. Да, я си брак и си изпръсках ето как долна на мен. А, и кестерите, и те мирисат толкова. Кестерите? Те като нова, след те прича на нова кученце бъде. Ама той е много хубаво по столовете, където лампите са. Седнеш до него, се зарежда. Голямо? Да, облек. То си има някъде жирка, нета пуши, кои зарежда, ти разрежда. Съпредно, ако има нещо боле, какво отиваш, какво едно дърво, дето те разрежда, после отиваш при другото. Има си някакъв сред там. Нали, горе, когато екстрасенсите на това, как ще си е пупник? Това е срещу тела. Не съм го бутнала. Ба то желязно няма. Не съм опал. Какво е гаши? Да. Как си го оставаш, а? Ба слай. Не мога едно кило риба да го опръсна. Ми по-ти кажа. А? Толкова да го опръсна. Ба изтривам го, как? Да. Това го правим. Ааа, че го обръм, че да при том това. Ама, блъска тук. Получи хубаво оргазъм. Меля от... Одея малките, одея много хубаво бях. Пани на пене. И с кафе ли го направим? А, с кафе малко да. Да. Че моя днес гадам. Втори малки цигари купувам, 5 лева с голямо нищо. Ба как си купувам цигари, бе? Не, аз не, че нямам. Аз пари за пушек не давам. Че не си задора глас. Ба, ми викаш и пари за пушек не давам. Слушай го. Правилно. Не, така че не мога да ги правя. Траги. Като им пари, дойде да ги парча не съм аз. Първи сезон, не си ги борсвам, други ден си бъдам. Какво ти обясням? Абе, те има ура с пари, не ги арчат. Пазат си ги за... Кой ще ги дойде на ковчега, ори маркетата? Да. И в чумовете на ковчега. Или къде? Шапката ли ще му ги пуща? Александър Македонски, дето... Рекал да го погребат, ръцете му да висат от ковчега и отзад да фърлят зад него диаманти, колко ти. Александър нищо не искал за него, всичко им е дал. Само да му се запомни името. И ще запомни да ви има свят. И ги сега бил на малко трето. И го да си... Уу, ти ми трябва да не се чекам това. Като мен се напия, да не е скочка на пазарите. И гляда, да се избяга. Това вечер обикава. Трябва да може да ти Да, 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 да
Пуснах за обиколка. Има яр, има всичко, че го бърна. Там, там, там. Е, папка, там, там, заповеда, черпени. Отигнете малко, отигнете, по-съмяжи в разгърто. Раз, два, три, ед, у, така. Отигнете малко, говорите, да пе. Който може да пее, да се чувства свободен да пее. Да, да. Ти така ли си си руса? Не. Гляда съм много и съм се изрусила. Ай, ти черна си.